Започваме с темата Украйна. Страната смята да смени стратегията на контраофанзивата. Дали това ще се случи, какви ще бъдат последствията? Надяваме се да разберем в момента от професор Бранислав Сланчев, преподавател по международни отношения и сигурност в Калифорнийския университет Сан-Диего. Здравейте! Здравейте! Господин Сланчев, има ли нещо вярно в информацията, че Украйна се опитва да смени стратегията на контраофанзивата, която към момента изглежда по-скоро неуспешно? Не, значи те направиха промяна, но тя беше в началото на юни и от тогава доста последователно се изпълнява стратегията. Това, което виждаме в момента, е резултата на тая стратегия. И аз не бих характеризирал офанзивата като неуспешна, защото поне на два места вече са стигнали до отбранителните линии, първата отбранителна линия на руснаците. И на две места е разкъсана. Сега дали имат сили да продължат, ще видим през следващите няколко седмици. Така че дайте да промяната настъпи в началото. Дайте да уточним. Всъщност контраофанзивата на Украйна се опитва да прекъсне връзката, сухопътната връзка между руските войски и Крим. Нали така? Доколкото разбирам, имаме освобождение на селище Роботине, което е проби в защитните линии на руснаците. Да, значи има при Роботине, където те движат по посока към Токмак. Там вече са в съприкосновение с основната първа линия, тази на която от Суровикин линиите с съоръженията, с бетонните съоръжения, окопите и така нататък. Значи те преодоляха минните полета, което е много сложно и отне много време, защото нали, те нямат авиация, с която се защитават и трябва бавно да го правят. И там са разширили зоната на съприкосновение с руснаците вече към 20 км. И в същото време те действат и на друго направление, там при Велика Новосилка, което е малко на изток, където вече те са с над 40 км под Старомайорския на съприкосновението и там също създават големи проблеми на руснаците. И проблема на руснаците е, че те не знаят кое от тия две направления ще е най-основното. Всички в момента говорят за Роботине, но и те и затова там руснаците пращат подкрепления, които са изтеглили вече и от севера и се опитват да ги спрат. Много е напрегната ситуацията и така, че ще чакаме следващите няколко седмици да видим какво ще стане. Аз както очаках в началото, на там върват нещата, че те ще имат проби в украинците. Въпросът е дали ще могат да се възползват от него и наистина да излезат на оперативно към Токмак, така че да могат да пресекат, да стигнат с налините. Те им трябва поне 20 км да напрегнат, за да могат да покрият цялото разстояние до Азовско море с Химарс и така нататък. Така че, ако това направят, ако стигнат от Мак, според мен офанзивата ще бъде счетена за успешна. Преди няколко дни президентът Зеленски даде сигнал, че очаква, че е възможно по-скоро някакво дипломатическо разоръжаване на Москва в Крим, за някакво дипломатическо демилитаризация, както той използва думата. Възможно ли е това? И това означава ли, че се върви към момент, в който Украйна може би ще се откаже от Крим? Напротив, аз смятам, че точно обратното. Значи, аз от самото начало също казвах, че може да се започнат преговори преди Крим да бъде освободен. Ако успеят да накарат руснаците да се изтеглят на позиции преди нахлуването през февруари 2022 и оттам да се решава по дипломатичен път какво ще става с тези територии, които те от 2014 нали, бяха завзели. С Крим е сложна ситуацията. Главно от гледна точка на това, че руснаците там на за тези 8 години твърде много хора се преместиха. Мисля, че над 200 000 души са се преместили там от Русия с покупки на собственост и сумата и сложни неща. Не е просто работата. Но ако Крим бъде отрязан по суша и те след това успеят да отрежат и моста, руснаците ще са в много тежко състояние там с снабдяването. Защото да не забравяме, не само трябва да снабдяват войските, ами ще трябва да снабдяват всички тия хора, които са там. И оттам може да се стигне до до преговори и да няма нужда да се взима с штурм Крим. Значи както взеха Херсон. В Херсон си го върнаха без да трябва да превземат самия град. Каква... Идеята, това според мен е идеята. Каква е психологическото влияние на факта, че две държави в Европа вече обявиха, че ще дадат своите F-16 на Украйна? Говорим за Норвегия и за Нидерландия. Знаем, че самолетите едва ли ще пристигнат преди началото на другата година в Украйна. В момента пилотите са в процес на обучение. Но има ли психологически фактор, който да влияе върху руската армия?
със сигурност, те са Нидерландия и Дания, да. Със сигурност, но да не забравяме, че това ще на украинците им трябва някъде от порядъка на 300 самолета, най-вероятно, за да имат някакъв смисъл от тях, реално погледнато, което значи, че докато Америка не почна да ги доставя, няма да им стигнат. Но това, че дадаха, както аз пак с това спорех с много хора, както ще дадем дългобойните ракети, американците така ще дадат и F-16. Определено значи, че това е сигнал, че Запада ще поддържа Украйна в дългосрочен план. Защото F-16 сега в момента те няма, за офензивата няма да станат, но за до година ще има. Всеки очаква, че войната ще продължи до година. Те няма как да свърши сега. И това означава подготовка, че няма да се отказва Запада от поддръжката на Украйна. Което е доста важно. Какъв е урокът за Москва от ситуацията при Гожин? Знаем, че руското следствие вече потвърди смъртта му при самолетната катастрофа. Питам ви отново, дали това не е поредният психологически момент, който да обърне настроенията вътре в Русия? Вече стана ясно, че Путин, ако предположим, че изводите, че самият той е наредил ликвидирането на Пригожин, стана ясно, че Путин убива не само своите политически врагове, но и хора, които бяха доста сериозно приближени до него. Значи, пригожинци имаха конфликт с Министерството на отбраната, не с Путин. И съществуването на Вагнер като организация доста осложняваше работата, всъщност, реално погледнато на руснаците. Те не само, че сега всичките тия хора ще ги принудат да се прехвърлят на щат към Министерството на отбраната, но те ще вземат всичките ресурси, които бяха преди това контролирани от хората на Пригожин. Дали ще има някаква промяна? Честно да си кажа, не вярвам. Аз просто смятам, че те си направи сметката, че могат да го взриват, защото каквито обещания са му дали, каквито гаранции са дали, той на каквото е разчитал, явно не е било достатъчно, което значи, че са пресметнали, че могат да задвижат този процес. Има ли бъдеще, да, въобще групировката Вагнер от тук нататък? Въобще има ли бъдеще наемничеството в Русия, имайки предвид, че Путин и приближените му ясно показаха, че няма да търпят своя воля от тук нататък? Значи в Русия Вагнер вече няма. Те, всичките там, които са останали вагнеровци, всичкото, което или е подписал договор, или ще трябва да престанат се занимават с такива дейности. Идеята беше какво могат да направят с тях в Сирия и там по Африка, където са. И те са вече от няколко месеца са в процес на подмяна. Значи те си направиха от Министерството на отбраната, си направиха техна организация, нали, Редут, и всичките там ги натискат да подписват с тях договори. Видяхме от африканските правителства, където има Вагнер, че престанаха да комуникират с вагнеровците. Така че много от тия хора, които са там, те или ще трябва да се присъединят към тези организации, които в момента се създава Кремъл, или ще трябва да се откажат. Те сами не могат да съществуват. Те и така и така много от те се издържаха, нали, от Кремъла. Боеприпасите ми идваха от Министерството на отбраната и така нататък. Ние знаем, че в Сирия вече почти са ги махнали и натам върват и в Африка нещата. Така че като организация Вагнер ще престане да съществува напълно, според мен. Последен въпрос. Преди няколко дни отново президентът Зеленски заговори за възможно провеждане на избори във военна обстановка, нещо доста необичайно. Поиска от западните си партньори да платят част поне от провеждането на изборите. Възможно ли е това обаче, имайки предвид, че една сериозна част от територията на Украйна е под руска окупация все още? Милиони от украинските граждани са зад граница, бежанци. Въобще възможна ли е такава организация? И какъв сигнал ще бъде това към западния демократичен свят? Аз честно да си кажа, това го интерпретирах като показателно, че няма как да станат такива избори. Не само, че те по конституция не могат да ги карат, ами по всичките фактори, които изредихте, кой ще ходи да ги пази и да гласуващите, кой ще ги събира. Това е абсурд и те просто каза, ако то прозвуча, ако искате да пратите хора, които да ги пазят и да организират, това ще ги направим, което просто значи, че няма как да стане. Така че според мен това просто беше... Значи има хора, които се притесняват от това, че президентството, нали, защото е популярно, както и Министерството на отбраната в военните в Украйна, че те, нали, ще започнат да взимат властта в свои ръце.
особено сега с тия предложения за борба с корупцията. Не знаете, те всичките се борят винаги с корупция, като искат да се справят с политически противници. И има притеснение. И според мен това беше сигнал, че изборите не могат да бъдат проведени заради това, че има война, а не защото имат някакви такива тъмни намерения. Но да си кажа честно, и на мен това ми е така. Мисля си за това от време на време, защото според допитванията, които виждаме в Украйна, институциите, от които има необходимост една функционираща демокрация, като парламента, като партиите, като съдилищата, те не се ползват с доверие в Украйна, за съжаление. Добре. Защото нали, те имат история такава. Добре, така много че, ви благодаря. Според мен е сигнал, че демокрацията ще продължи в Украйна. Добре, много ви благодаря. Професор Бранислав Слънчев, преподавател по международни отношения и сигурност в Калифорнийския университет Сан-Диего. Вагнер е мъртва групировка на територията на Русия. Украинската офанзива все още не е провалена, но напредва бавно. А президентът Зеленски в никакъв случай не се е отказал от Крим.